Възможно ли е един зъб да е сцепен, но поставянето на правилната диагноза да е силно затруднено? Аз съм доктор Стефанов и в днешното видео ще разгледаме точно такъв клиничен случай. Пациентът се оплакваше от болка при натиск в областта на горен десен пети зъб. При прегледа се установиха здрави зъбни и венечни тъкани в тази област, а на рентгеновата снимка пети и шести зъб бяха умъртвени. Не се откриваха изменения около корените на зъбите и ендодонските лечения бяха извършени задоволително по думите на пациента преди повече от 10 години. Установи се, че на пети зъб има и поставен щифт. Тези ситуации са много деликатни, защото пациента няма постоянна болка, в устата и на рентгеновата снимка всичко изглежда добре, а всички клинични тестове за пукнатини бяха отрицателни. Затова и решихме да наблюдаваме. След 6 месеца на рутинния преглед и почистване обаче установихме, че оплакването не е отминало. Реших да назначим скенер или CBCT, защото това е изследването в сферата на стоматологията, което дава максимално много информация. За съжаление, на скенера се установи наличие на фрактура на корена, точно където свършва поставения щифт, която по никакъв начин не може да бъде излекувана. След обсъждане на всички възможни варианти с пациента, взехме решение да извадим зъба и да го заместим с зъбен имплант, а шестия зъб, който също е умъртвен, да облечем с корона, за да го предпазим от счупване поради наличието на много голямо изграждане. Поставихме импланта в момента на ваденето на зъба имедиатно, като това винаги е най-добрата опция, стига да е възможна. 4 месеца след хирургията може да видите колко добре са оформени меките тъкани около импланта, като това е от изключително значение за неговия дълъг живот. Съседният умъртвен зъб също беше изпилен, като след това взехме дигитален отпечатък с интраорален скенер. Това е методът, който дава най-голяма точност на отпечатване и същевременно е свързан с най-малко дискомфорт от страна на пациента. Изработихме най-висок клас циркониеви корони, като тук може да ги видите на принтиран модел извън устата. Коронката върху импланта е завиваща се, което позволява тя да бъде развита при наличие на някакъв проблем в бъдеще, както и елиминира възможността от остатъчен цимент, което се счита за съвременния стандарт при зъбните импланти. Ето как изглеждат и коронките веднага след поставянето им в устата. Абсолютно неразличими от съседните зъби. Последвайте ни в социалните мрежи за още интересни клинични случаи. Ако имате допълнителни въпроси или искате да запишете част при нас, може да се свържете чрез контактите долу в описанието. Благодаря ви за вниманието!